на Антверпен чайките са по-малки, не са като на Зее Брюге. Обаче... А много интересно... Гепът го и... Такива са нахални някакси. Опа! Това къде падна? Не знам. Ха, най-голямата го докопа. А, виж, има такива модели малки. И едното е много голямо. Дали просто е пораснало, а тия са млади, не се знае. Аз висия тук час и половина, всички камиони седиме, не идват да тако. Не идват да махат контейнерите. Не, ще се сбият, бе. Докопа го цялото парче, не мога да го глътне. Обаче е тако. И как са наредили? И това голямо, това е сега като дойде. Няма право, ще фърла две големи филии такива, да видя дали ще успеят да ги гепат целите. Скил на... А, чопка го, не го. И отлетя с цялата филия. Чай, часа на ръка ми е малко тегаво. Борба за живот. Да, пък това е сива такава. А това сигурно има нещо като тартур. Виж, никой не смее да се приближи. А! Елате като циганите са, не е истина. Едно черво такова. Спрака ли е? Кво е? Ай, свърши хляба. Специално заради тя го отворих. А, това сивото, гледай какво. Как пази това? Как пази филията? Май да дадеш, но не ядеш. Борба за живот се казва този клип. Айде, бандата!